снимка, в смысле клипчик, с некой хуя женечка. Хотя, казват мне, что коррупция это татин цей виновна. Че ты се поддаваш? Че я се поддавам, дуре? Эй, сега ми пратиха снимка, в смысле клипчик, с некой хуя женечка. Хотя, изглеждаше дори, может быть, монтаж. Оцениха като красива. Сложих лайк или там плюс че, че. Не знам. Да. Какво означава това? Че е следвам или нещо такова? Въпреки, че съм казал кое ми е по душа и сърце. Тук, те момичета. Но, те са корупни. Пак са същите имена на избягалите. Ти си корупна. И оттам се възползват. И аз ли? Някак си каза, че съм коруптен. Да опитвам. Заради тях промених я корупцията от 20% на 5% нарочно. Защото има и това в света. Все във вселената. Но те не я променят, милинка. Ти не я променяш. Никой не я променя. Никой не слуша и изпълнява. Опитват се всячески. Един ден не те обвинява мен, както аз обвинявам пасивния си баща. Един ден, може би, ще трябва да обвиняваш. Та как да обвиняваш себе си, като си в такава възраст, че не можеш? Но всички тях насъбери ги и ги унищожи. Всички. От първия до последния, милинко. Аз опитвам да се преборя. По този начин е безсмислено да стоя. Не знам какво да правя вече. Просто намери клиповете, намери информацията. Да, и твой аватар, и той явно е корумпиран, защото и той вече нямаме пряка връзка. Блокираха ме от чата. Може да не той, може са тия, които администрират чата. Но просто ще се боря колкото мога и после. Зависи от теб, а ти си длъжна да направиш каквото трябва. Казват ми, че корупцията татенце е виновна. Че ти се поддаваш? Че аз се поддавам, дуре? Е, сега ми пратиха снимка, в смисъл клип.